Здравейте, дами и господа на Република Германия. Аз съм Васка Златева, братовчетка на Калян Велков по бащина линия, който беше убит на 19.02.2020 година в сряда. С братовчет ми бяхме много близки. Аз бях неговото семейство, той беше моето семейство. Тъй както сме отраснали заедно в България, той винаги ме наричаше сестра ми. Живееме в една и съща къща на различни етажи в Ерлензи. Виждахме се всеки ден и общувахме всеки ден. Бяхме като едно голямо семейство. Без Калян нямаше да мога да се справя с моята работа, която работех на летището във Франкфурт, понеже съм сама майка с 2 деца. Той много ми помагаше, неговата майка също много ми помагаше за отглеждането на децата. Калян дойде в Германия, защото аз вече му бях предложила да дойде, тъй като му обяснявах, че Германия е бяла държава, че може да изкарва добри пари. Той прие моето предложение. Мина време от моята покана, откакто го бях поканила, той прие поканата ми и дойде в Германия за повече пари и за по-хубав живот. Калян беше шофьор на камион. Той шофира в продължение на много години, обиколил е Европа и е ходил извън страната, извън Европа, Иран, Ирак и е бил в опасност, тъй като знаете, че там става на въпрос за много атентати, много бомби и така нататък. Обаче, слава Богу, там нищо не му се случи. Тук в Германия кара бетоновоз в немска фирма, ходи всеки ден на работа, прибира се от работа в къщи, като всеки един нормален човек. Работа и в къщи. Отиде в този бар Лавотре в Ханау за допълнителна работа. Му бяха предложили 50 евро на ден и той прие поканата и отиде да изкарва джобни пари. В същата вечер Калян си поръчва пица. С тия 50 евро си плаща пицата и останалия му рез 43,50 му остават в джоба на дънките. Какво се случва на 19.02.2020 година в сряда вечер? За последен път говорих с Калян по телефона 21.46. Беше в бар Лавотре. Разговорът ни беше къде ще ходим в събота вечер, какво ще правим, с кои приятели ще излизаме. Бях си поръчала да ми донесе цигари, като се прибере и къде да ми ги остави. Той ми обясни, че е изпратил яке и документи на жена си по неговите приятели, които са заминали в същия ден за България. Говорихме си по телефона, смяхме се. Говорихме си даже кой ще плати сметката в събота. Той ми каза, не, аз този път няма да я платя, ти ще я платиш, и се смяхме. За последно ми каза, лека нощ, утре ще се чуем, както винаги, сестра ми, лягай, защото утре ще ставаш рано. Няколко часа по-късно ми звънна колега от летището. Беше 12.00. Вдигам му и питам какво става. Той казва, Васка, къде живееш? Питам, защо? Какво стана? Васка, къде живееш? Всичко наред ли е с тебе? Да, защо? Какво има? Васка, моля те, не излизай навън. В Ханау са убити 8 човека и е много страшно. Виж в интернет. Аз не реагирах бързо, тъй като бях сънена и му казах да ми изпрати линк, за да погледна за какво става на въпрос. Отварям линка и какво да видя? Арена бар и шиша бар в Ханау. Но за Лавотре нищо няма. Не се вижда. Почвам да звъня на Калян, не знам колко пъти. Не мога да кажа. Бяха доста пъти му звъня. Звъня му на месенджер. Той беше на линия през цялото време. Не спирах да звъня. Звъня и звъня. Обаче Калян не ми отговаряше.
Звъня пак на моя колега и го питам, къде точно е станало всичко. Той ми обяснява, там където е братовчет ми, на Холмарк, или не знам точно как се казва улицата, че е станало убийства. Обаче това ми беше като филм, не можех да повярвам. Все едно, че сънувах. Той ми каза, Васка, не тръгвай, стой си във вас, обаче аз как да седя в нас? Децата спяха, аз извиках едно такси, не тръгнах с моята кола, тръгнах през Ламбой до Холмарк. Всичко беше в линейки, пожарни и полиция. Някакъв ужас беше, неописаеме ужаса. Пристигнах на място, всичко живо ревеше, пищеше и си викам, о Боже, какво ли стана? Звъня пак на Калян, обаче той не вдига, но ми показва през цялото време, че той е на линия. Пред заведението Лавотра имаше полицаи, имаше хора с бели дрехи облечени и аз си мислех, че нищо не е станало с Калян. Не съм и предполагала, не съм и мислила. Ходих и разпитвах полицаи. Опитах се да го попитам дали има други жертви, за какво става на въпрос, има ли някой в Лавотре вътре. Той ми каза, не, няма убит, няма никой, само шефа на шиша бара е убит. Аз стоях там отстрани, извиках една друга приятелка, която дойде при мен за подкрепа и аз продължавах да звъня на Калян. След това видях криминалисти или какви ли са полицаи, хората с белите дрехи влизаха в Лавотре. Обаче никой не каза информация, че има жертва. Ходех и със снимката и разпитвах и никой просто не ми обръщаше внимание. След това се обърнах към друг полицай да попитам, които стояха там отстрани. Той каза, ами не, няма никой друг. Само един е жертвата. След това пред друг полицай той даже не ме отрази абсолютно. Нямахме никаква информация, никой нищо не ни каза. Оттам звъннах по телефона в полицията и представих се, казах коя съм, как се казвам, откъде съм и кой търся. Един господин ме изпрати полицаи на Ламбой хале да отида там и там ще имам повече информация за братовчет ми. Отидах пак с такси на там и беше някакъв голям ужас. Мисля, че беше към 4:30. 4:30, точен час, не мога сега да кажа. Като отидах там, цялото хале беше пълно с хора. Всички плачеха, пищяха, имаше полицаи, имаше от фамилията хора, които ги видях за първи път. Написах на един лист кой търся, пак коя съм и седях на една пейка с една моя позната. През цялото време излизаше един полицай, който казваше, че има много ранени, но още нямахме официална информация какво става и за какво става на въпрос. Дали кой е убит и така нататък. В 6 часа, мисля, че 6 или 6:30, дойде един полицай и прочете имената на 9 човека, на 9 убити човека. Изказа неговите съболезнования и започна шока. Аз изпаднах в шок, моята приятелка припадна, глътна си езика, а всички от фамилията плачеха, ридаеха, викаха, крещяха. Такова нещо само по филмите съм виждала. Никога през живота си не съм се срещала с такава ситуация. Много ми беше тъжно, абсолютно за всички. Този шок, който изживяхме всичките там. Неописуемо е. Дадаха ни един номер, бяха написали
да звъним в Офенбах, там повече информация ще ни дадат, къде се намират телата и повече информация за какво става на въпрос. Звънях от 8 до 10 часа, телефона беше през цялото време заед и никой не отговаряше. Абсолютно не се свързах по телефона с никой и никаква информация не ми дадаха. Вече имаше приятели на колко при мен и знаеха какво е станало, че е убит, ама кой, от какво и защо, точно ние не знаехме цялата информация. Оттам насетне трябваше да кажа на леля ми за новината, взех всички с мен до нас и казах, че Калоян е в болницата, тежко ранен и че е станало нещо в Ханал, но не знам точно какво беше. Това беше в 7 часа. Жената се изплаши и вика: ама как, ама какво е станало, Васе? Нали колко е добре? А ние само се погледнахме в очите с другите и нищо не казвахме. Бяхме много объркани в тая ситуация, какво да й кажеме. Взехме леля ми и дойдохме в Ханал, на мястото, където е Лавотра, имаше полиция, беше навсякъде пълно с хора и помолих една полицайка и една линейка, която беше наблизо, да ми отдадат помощ, за да може да се каже информацията на леля ми, че сина й е починал, защото на мен ми беше много трудно да й кажа за случилото се, тъй като и аз не бях на 100% сигурна, а и не знам какви последствия ще да има, защото тя е възрастна жена и без медицинска помощ и без никой не можех така да й кажа цялата информация. Тя разбра какво е станало, че Калоян е убит, но не повярва. Разплакаха се, дадаха и някакви успокоителни хапчета. Седнахме на една пейка и стояхме. Тя плачеше, както всеки един родител, така и тя много ридаеше и много плачеше. Тя през всичките тия дни от 19 до 26 мисля, че 5-6 дни никой не ни уведоми, никой нищо не ни каза. Тя стоеше и чакаше Калоян. Аз гледах по медиите, бях информирала неговата съпруга, която е в България, брат му, семейството, нашето семейство, майка ми, баща ми и всички близки познати, че Калоян е убит. И медиите в България по новините го казаха още на втория ден, че има българин, който е загинал при този атентат. След това чакахме 5-6 дни. Да, беше сряда вечер убит и след 5 или 6 ден ни обясних, дойдаха при нас полицай, господин Клаус Камински, кмета на община Ханал, да изкажат съболезнования и нищо друго. Казаха ни, че просто е бил убит и че съжаляват и съболезнования. Стринка ми тогава така повече се стресира и да, много, много беше стресната тази жена, не мога да ви опиша. От българското посолство ми се обадиха на 24-ти, мисля, че, или на 25-ти и ни уведомиха за транспорта на Калоян и как ще стане нашето пътуване от Германия за България. Как ще пътуваме с Стринка ми и да ми кажат, че те са ни организирали двата билета. След това дойде Ауслендър Байрат, който ни пита дали имаме нужда от нещо, от някаква помощ, обаче това беше на 5 или 6 ден след цялата ситуация. И след това дойдоха да вземат на Стринка ми ДНК тест за проби, дали тя е неговата майка. След пробите се свързаха с нас вече хора, които се грижат за погребенията, за къпане и така нататък. Искаха да му приготвиме дрехи. Майка му не беше в свяст, за да помогне за дрехи и
за всичко. Аз сама трябваше да направя и да приготвя всички дрехи от главата до краката, как ще бъде братовчет ми облечен. След това ни поканиха да отидеме в моргата. Отидахме в моргата. Наистина аз не можах да вляза там, защото силите ми просто не достигаха. Стринка ми влезна, няколко приятеля на Калоян и казаха: да, това е Калоян. Нали, трябваше да се убедим, че това е той. След 6-тия ден ни поканиха да видим тялото. Видяхме тялото. Аз седях отвънка и човека, който го е къпал и който ще го облича, само го попитах с колко патрона е и дали има в сърцето патрон, дали е застрелен в сърцето. Той ми каза: не, няма в сърцето, няма в главата, всичко е в корема, 6 са куршумите. Организираха ни пътя за България, тръгнахме си за България. Уведомихме още други приятели, близки и погребението беше на 29.2.2020 година в град Мездра. Калоян беше убит пръв и беше погребан последен. 10 дни по-късно моя братовчет беше погребан. Погребението се извърши, както казах, в град Мездра в 12 часа. Имаше доста близки, наши приятели, роднини, наши съученици и така. Прибрах се на 3 март с голям страх и паника в Германия. Нямах работа, тъй като бях в болничен и в депресия голяма след това, което стана с братовчет ми. Прибирам се с децата. Не, децата си бяха тук. След тази депресия, която изживях, аз оставам без работа, без пари. Не получих удължаване на договора на летището във Франкфурт, тъй като бях в болничен. Исках помощ, но нямаше кой да ми се озове толкова бързо на помощ. Обърнах се към Радхауса в Ерлензи при госпожа Бергет Беа. Тя ми оказа първата помощ, като ми намери квартира и след 3-4 месеца ми намери работа, за която работа получавам много малко пари, а наема ми е повече. Изгубих първо братовчет си, след това работата и квартирата. Но, слава на Господ Бог, започнах наново да работя, да се грижа за децата и да продължавам напред. Въпреки този стрес, тази паника атака, която още преживявам след случилото се боря. Казват много хора: Васка Златева, ти имаш работа, ти имаш квартира, супер си. Кое ми е супер? Че убиха братовчет ми, че той беше всичко за мен и аз бях всичко за него. Кое ми е супер? Че не ми удължиха договора за работата и че в момента получавам много малко пари. Не, това не ми е супер. След всичко аз трябва да обясна след някой ден на детето му, на Александър, какво е станало и как е станало и какви са мотивите баща му да бъде убит в Германия, в град Ханау. Искам само да кажа, Калоян беше много добър проблем, много добър човек, много добър, винаги усмихнат, уникален, разбираше от майтап, поздравяваше всички, той искаше да живее в Германия, той искаше да научи езика и да продължава да стои тук. Нямам си на представа защо това се случи на нас. Не бях запозната какво значи расизъм, тъй като аз никога не съм се срещала или някой от моята фамилия с расизъм. Това го научавам сега тук в Германия, за какво става на въпрос. Не знаех, че този човек, Тобиас Р, е психично болен и че някой му е дал оръжие, пистолет, за да стреля хората.
нямах си на представа, че такава омраза може да изпитва един човек към ауслендерите, към нас, чужденците. Също искам да кажа, че Тобиас Р. е предупреждавал медии, сайтове в интернет какво ще направи. Обаче никой не му е обърнал внимание. Тъй като полицаите не са обърнали внимание на това, а обръщат внимание на хората как си паркират колите неправилно, и ако някой си е пуснал по-силна музика, полицаите веднага се озовават. Но когато бяха убити 9 човека, полицаите ги нямаше. Искам да задам въпроса. Къде бяха тези полицаи? Къде? И защо толкова късно се озоваха? Също така, полицаите в Ханал са намерили Калоян 25 минути или 30 по-късно на земята. При положение, че е било пълно навсякъде с полицаи, тия влизат на мястото 25 минути по-късно. Защо толкова късно го намериха? Защо толкова късно се озоваха? Това е моето питане до сега. Един полицай не застана пред мен да ми обясни случилото се. Един човек до сега не застана и не каза защо и как е станало. Имам няколко въпроса или да ги задам, не знам точно как да се изразя. Първо, защо Калоян е 25 минути на земята? Защо никой не ни уведоми и никой не ни оказа помощ след 5-6 дни? Ни оставиха сами с тринка ми, която е възрастна жена, и ако не бях аз, не знам тя как щеше да се оправи. Защо при положение, че всички документи, АОК, паспорт, книжка за кола и всичко беше в портмонето му, как никой не ги видя и как никой не разбра, че Калоян живее в Ерлензи, как никой не дойде на този адрес? Това и до днеска се питам. Защо му беше направена аутопсия, без да питат нито майка му, нито мене, нито някой? Как така някой решава и си прави аутопсия при положение, че знаят, че 9 човека са убити и по какъв начин са убити? Защо им направиха аутопсия на всичките тези 9 човека, без да питат семействата? Защо от немските власти никой не каза колко куршума има Калоян? Има много въпроси, на които до сега никой на мен не ми е отговарял, както и на нашето семейство. Ако някой е отговарял, то е отговарял на жена му, но на стринка ми, на чичо ми, на мене, никой не ми е отговарял до сега. Доверието ми се изгуби в полицията. Аз повече нямам това доверие, както съм го имала отпреди в полицията. 26 месеца искам някой да ми даде отговор. Само знам, че ако не бях аз, нямаше кой да изпрати братовчет ми, да се погрижи за него. Аз всичко сама трябваше да направя и да се грижа и за моите деца. Искам справедливост, искам истината да излезе наяве, защото ние живеем в 21 век и всичко каквото е скрито от тези политици, от тези, които са го извършили това, искам всичко да излезе наяве. Ние искаме отговорните лица най-накрая да поемат отговорност. Всички, които са допуснали грешка, да бъдат наказани. Както ние сме загубили близките и роднините, така и те да бъдат наказани. Нека има в Германия закон, нека няма расизъм. Нека не забравяме имената на 9 млади човека, които бяха загинали, които бяха убити по най-жесток начин от немски гражданин. Това е Калоян, Вили, Мерцедес, Хамза, Седат, Гюлкан, Саид Несеа, Ферхат и Фати. Никога да не забравяме техните имена.
Искам сърдечно да ви благодаря, че отделихте това време за нас и за мене да изслушате моето видео. И ако имате въпроси, може винаги да ми ги зададете. Благодаря ви и хубав ден!